нас е концерт. Няколко думички само да ви кажа за децата, които ще свирят днес. Те са изключително талантливи, изключително интелигентни, с много прекрасни качества. За голямо съжаление, не всички имат такви вкъщи, така че това, което ще чуете, е плод на много усилие, на много работа и на много любов към инструмента. Нашия концерт ще започне ще бъде открит с Делинна Елизабет Лимбарова Илиева, която е на 7 години. Тя ще свири Лондонския мост, Чарли като крал и хорото на старите времена, което е собствена нейна композиция.